А тази година всички ще бъдат изненадани в голф. Страхотна идея на Мира. Тя в момента малко се занимава, после ще я видите. Страхотна идея от нейна страна и за всички ще има паметен знак от участието в голф. Извинявай, че бърдам толкова за камерата. Така, откъде да започнем? 64 мача, страхотно съдейство, благодаря на БФС, моля ръкопляскайте, че доста се изнервихте. Така. Ще благодаря на всички, които бяха отново на висотата на аматьорския футбол. Знаете, ясни правила, честност, партньорство. За голф 4 мога да кажа само, че това, което малко не ми хареса е, че поздравявам ги, разбира се, полуфиналистите от голф 3 бяха полуфиналисти и в голф 4. Сиреч отборите са си запазили своята форма. Надявам се на всички други, които ще атакуват в следващия голф, да го направят както трябва и да могат да разбият това монопол от тази четворка. Следващия голф най-вероятно ще бъде през есента. Тук искам да аплодираме Иво Тошев, който се съгласи заедно с другата част от спорта общественост да се формираме едно сдружение и да можем да правим двуразово голфа и през пролетта, и през есента. Само че тази работа ще ви я обявим малко по-късно. Има идея голф да се развива пролет-есен, като победителя от пролетния с победителя от есения ще определят първенеца на всички. Мира, помощ? Готови сме. Добре. Понеже някои от нас бързат, пристъпвам към награждаването. На първо място ще подходим към... Само да помоля. Господин Ивайло Тошев, заповядайте пред нас. Той е осигурил част от наградния фонд, както ви казах и вече е част от голф. Искам да аплодирате господин Ивайло Илиев, който е заместник областен управител. Заповядайте пред нас, господин Илиев. Както знаете, в турнира беше открит от областен управител Митко Александров, който обеща купа и си изпълни обещанието. Тук е Ивайло. Сега, Дидолов тук ли? Дидолов и общината, аз ще представлявам общината. Без да не се сърдят. Няма политика, шаци, той вече не е депутат. Няма. Тъй, сега, на първо място, като индивидуална награда, ще я връча аз. Винаги е малко трудно в голф. Миналата година наградата за голмайстор я отнеси Чочо. Тая година, според публиката, най-хубавия гол в финалния матч кара господин Милен Пенчев. Заповядай да получиш наградата за голмайстор. Тази е много хубава купа. Аз много я харесвам. Заповядай. Този гол тук. Много хубава. Спомням си. Добре. Господин Милен Пенчев, готови ли сте? Сега, дами и господа, тази година ЦБА за всеки участник в голф е осигурил индивидуален почетен знак, за да знае човека, че е участвал в голф. Затова, ако има представител на отбора на Стража Махала, да заповяда, ако не, Форте Радио ще ги раздава през седмицата тези индивидуални знаци. За всеки по-отделно. Аз чета, отбор Траки, има ли представител? Тези, които завършиха по-рано. Отбор Туристите. От радиото. Галата Зарай. От радиото. Благодарим. Чуковете. Няма ги. Мадрид. Няма ги. Скрита сила. Няма ги. Футболен клуб Турист. Хората с увреден слух имаха представител тук. Чили Алпин. Чилито. Айде Чилито, бързо. Раззнай за всички от отбора да помните участието си в голф 4. Чили Алпин е един мой много любим отбор. Тая година отстъпиха от предишните си постижения. Бирайте шкембенца. Волей, Академик, Ел Галактико, Рио. Ти от кои? Галактик? Академик. Академик, къде си? Къде си? Ето ги. Заповядай. Ето и Академик. И аз ти благодаря. Съединение Балкан. Алфа.
Айде, бе, шаци. Хайде, после ще изикам тебе. Така, бегачите. Алфата, заповядай. Шуменски ливади, Бистро Готи, Елдорадо, Сантос. Ти отписи. Шуменски ливади, заповядай. Само съберете наградния фонд. Ел Галактико. Елдорадо. Елдорадо. Сами да вписи. Добре. Има и Стройко. Ето, заповядай и Стройко. Така, приключваме. Ще ги раздадем другите по радиото. Прекрасни магличета. Страхотна идея на Мира. Аплодисменти за Мира. За първи път имаме индивидуален знак за всеки участник в ГАЛ. Така. Сега започваме с официалното награждаване. На четвърто място специална топка. В ГАЛ има традиция. Първата четвърка се тръгва винаги с топка. На четвърто място поканваме най-официално да дойде отборът на Свраки. Отбора на Свраки, заповядайте, една хубава снимка тук. Иво, помагай на другия Ивало. Топка, специална снимка, застанете се за снимка. Време е за ГАЛ в 4. Така, аплодисменти за Свраките. Четвърти в ГАЛ в 4. Четвърти в ГАЛ в 4. На трето място в това издание на ГАЛФ, също един любим мой отбор, отбора на Маринов 69. Заповядайте, момчета. Купата е от Ботмана тая година. Аз ще я вря. Ела, при мен да направя снимка. Добре. Снимка. Заповядай. Маринов 69. Време е за ГАЛ в 4. На второ място. За снимка поканвам отбора на клетката, вторите в ГАЛ в 4. Заповядайте, отчета. Получавате топка, индивидуален знак, купа. Наредете се при Ивало. The name of the game. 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 Мира, вземи купата, най-важната. Вивчо помага на Мира с това. Това. Така. Така ли? Трите мечки спечелиха и ГАЛ в 4. Една утвърдена марка в аматьорския футбол. Много силни аплодисменти. Надяваме се, че ще ни представят и по националните терени. Заповядайте отборските мечки за поредната купа с този път ГАЛ 4. Два поредни ГАЛ-фа, победители са трите мечки. Заповядайте. Заредете се. Да, няма да правим грешки този път. И заповядайте ни изгоди. Сега, много подаръци. Освен купа. Между другото забравих да кажа, че вторите в клетката получиха и талони за пазаруване. Освен купа. Така, заредете се. Жеги, постигнем шампионско. Шампионско. The name of the